Здравейте хора, аз съм Коко. Аз съм Дидо. И днес ще играем Brawl Stars. Нека да започнем. Както се чудите, ще играем без Габи. Да, защото ми каза страна. Това път ти ще го взема. Да, бе. Ако ще го набият, ти после го взема. Да, умря аз. What? Защо не си направи така много дълго? Бегай, бегай! Абе, замини ме! Разпампам! Поне имаш такъв. Използвах Те са ме убиват. Те сега ще ги бият. Използвах си китайското нещо. Китайското. Ела ми! Ела. То ако ни убие сега. То ако ни беше убил. Чакай, тук си имаме една бомбичка, ще му отпусна, ще бега. И аз ще го зашемета. Ще бега като... Те са двама. Едната зашеметена. Хора, спечелихме, защото Габи няма. Да. Габи, после като гледа това видео, Ще ни преби. Ама ти не казвай, че качваме ново видео. тя ще види. Нищо. Ако види, няма как мене да пребие. Ама да. Утре в училище. Ай, вземи го ти. Бегай те, нищо става, вътре не е късно. Имате електрошок. Бегам бата. Почвам да бегам бат. На теста. Бе, тестото е на тук. Не, китайско нещо. Аз тук ще се крия просто. Да, то дай на малко. Ще те убия с един урон. One shot. Тя представяш ли си да сме на първо място? Ако сме на първо. Ние тук ако се крия на постоянно. Бум! Първо там бе. Дай на малко. Много ма бъбе. Айде, убих. Дай на Кой? Би тайната. Ма ще те убия, бе. няма. Аз съм губи. Кавичка. О, бягай! Чакай първо този да убиете. Второ! Грозниките? Да, сигурно. Латка. Го уби. Не мога да ги разсигна. Аз ще умра. Аз ще умра. Ние сме забрали с сигурните. Да. О, Уби. как го уби? Ела бе. Това беше баси късмета. Да. Освен как го убих, то после умрях и имаше толкова пауър ръбчета, брат. Да, и он я взе половина. Ти взе добре. И го пребих. Айде сменима малко герои. Не, няма сменима героите, защото с тея ни върви за сега. То си похапва чипси на подебелява и става по-силен. Да, дебелите, ако скочиш върху
тях ще умреш, защото те ще се обърнат и ще те налегнат. Чакай, бе, ево тук, бе. Ти го вземи. Ти го вземи. Ай, бе! Пази и натис. Ето, аз ще мятам пауъръпче. Мятам ти даже супони. Ние да играем на море. Докато другите правят нещо друго. Айде играем на карти. Хайде. Асо. Купа. Пикачу. What the Как бе? Много голяма са. Това е на 8 бит. Това е на 8. Добре, пускай тази. Но. Ти си тези силните, бе. Ти ги убим, вярвам. Вярвам. Само ти убиеш, ще се бъдем. Да ги убия. Да, ти представяш ли се да ги убиеш? Ако ги бях убила, ще ме наричаш цар Талон. Никога не съм те наричал, така и няма да те наричам. Ако ти стоиш, ако без нито един power-up, убия всички, които са на 11. Ще те наричам зле, защото аз съм убила всички с по 800. Един с 800 един път убих, а после убих един с 50. Какво 50? Power? Да, то няма как толкова. Кой е казал? Макса е 99. Да, 99. А ти казал 800. Ти може да имаш 1000. Може, ама те няма ти се броят. Кажи колко са. Колко са, бе? Тук е аз съм тук. Ще ли си по-хубаво? Аз ще умра, бе, ела! Аз съм. Не, Добре, айде, загубихме, сега сменяме героите му. Да, всеки път като загубих не. Представи си. Сега аз ще игра с тази. Най-грозната. Да. Която рисува хубаво. Защо рисува хубаво, бе? Това е парфюм. Тук ще ги победиме. Виж присмотани герой. Аз съм направил готово. Страната може да За един power-up. не бе. Браво! Того. За малко да ме убият. Ако те бяха убили, ние щяхме да им се кланяме направо. Ама виж, бе, всеки път като загубиме, сменяме героите и почваме да печелиме. Да. И като загубиме, сменяме героите. Тук има шанс да ни убият. Хора, оставете по един лайк и се абонирайте. С камбанката. Само не удряйте камбанката твърде силно, защото ще ударите и моите и ще ме заболите. Една муха ми спука
Тук ми го. Басите тук му хия. Как не можем да го убием? Как те убиха? Колко? Сменяме героите. Сменяме героите. Аз кой да буда? Аз се сетих кой да бъда. Искаш ли да направим двамата най-силни? Аз съм Мико, ти бъди Кит. Добре. Хайде. Ние сме най-силното дуо. В принцип, хора, и аз имам Мико. Само колко просто няма Кит. А твоя Мико кой левел? Трети, мое 9. Ние сега ще ги разцепим, бе. Ние сме Мико и Кит. Бата мога ги цепи, бе. Моя с 1289, бе. Моя е повече 1000. Ой, сега съм бабе. Чакай тук. Не, ще убия. Да, така. Браво. Малко бавно ще бъде. Бата, ние ще ги разцепим. Аз ги опиям с два удара. Ти им правиш мяу-мяу. Hello, motherfucker. Не говори глупости през хората. Те видят какъв си. Всъщност. Не трябва да видят моите съдници. Бате, аз ще го взема. Обаче аз съм на мен. Отис. Само Отис остана. Аз бих неговия път. Давай! Бате, най-великото дуо през земята. Ние можем да се разделяме, каквото си искаме да правим, бате. Да се разделим? Да. Или да се разделим? Давайте, единия ходи на едната посока, другия на другата и ние пак ще ги биеме. Дори да сме с едно пала ръбче, а другите с по 12. Да, това е най-великото нещо в земята просто. Ако бяхме и ние с тея... Да, верно, ако другите бяха с тея двамата, ще бъде лошо за нас. Мене Кит много ме дразни, много силно. Не, бе, тази ще ме взема, бе. Тази ще ме взема. Тебе те убиха. Не. Добре, убиха ме. А тук ще се крия. И ще чакам някой да ми дойде. Ще имам чувството, че като биеш кутиите с Кит, ти дават... Събират ти ултимейта. Бате, виж как скачаш, това е много гадно някакво. За другите? Да. Обаче. За нас е прекрасно, бате. Дори става с 10 се бихме. Ние няма как да загубим просто. Браво, че се сети за това, брат. Кит и Мико. Да, това е... Просто... Прекара. Сега ако загубим, ще се гръмна. Да, верно. И сменяме героите. Да. Ти вземи едната, аз другата набързо. Ама чакай бе, ние не казахме на хората, че правим челендж. Ако умреме, сменяме герой. Да. Това го измислихме току-що. Да, така се казва видео. След сме дали. Да. То ще се пусна там бомбата, не при нас. Да, верно, ние сме по-силни. Да. О, на мене. Не е буквално върху мене. Да ме ще побитме. Не.
Верно ли? Това е нелегално, бе! Как Брук те уби? Сега ще уби Бате, ние ги разцепваме, ти дори с малко... Бягай! Не! Ще махнем Мико и Кит. Ще го изчекайте. Изчакай да се съжива. Ох, неговия се съживи. Бягай. Това бе по много кръве. Не врат. О, аз хванах това. Не. По-добре това първо. О, ще убия? Няма. Не, сменяме Мико и Кит, бате. Няма ги сменяме. Не, това е челенджа. Това е челенджа. Не, брат, това е челендж. О, аз знам с кой ще съм. Чакай. Сега ако вземеш Шели, аз ще се... Ако вземеш Шели, аз ще се самоубия. Коко? Нали челендж? Не, чакай. Сменяне на героите челендж. Значи аз сега съм Мико, ти си Кит. Ама аз нямам Кит. Брат. И ми бъди Мико все пак. Ще бъде... Все пак. О, ти върнеш той. Да. Откъде си винаги? Откъде винаги се чува този звук? Дъм! В началото на играта. Къде не е от някой специален герой. Той ще го убиеш сам. Не, няма. Той ще убие. О, тук е били. Не е тъпа. Случайно се стане. Ще просто не играеш и се самоуби. Те ще да се самоуби. Те без това ще се умре от зоната. Така че, фрики. Не, това не го гоим по-скоро. Ще ми дразни до безкрай. Бибито е тука, Чакай, аз ще го взема сега. Абе, че аз се самоубих. Не се самоубих. Защото ми взе гъбките вътре. А те мене ме хилват, а не. О, той е тук. Сега му е момента. Забирай ме. Бати! Бяга от бяга. Даже се чули. О, аз съм Роза, помогни ми. Няма да играем с това. И хора, аз мисля до тук да приключва нещото видео. Ако ви е харесало, се абонирайте с камбанката и оставете по един лайк и от нас. Чао!